Здравейте! При разходката си на фотокина, която завърши преди седмица или повече, едно от нещата, които заглеждах, са зарядни устройства. Защо ми трябва зарядно устройство? В момента все повече фотографи започват да използват безогледални камери, а както знаете, пък и в ревюта често го пиша, че е добре да имате втора батерия, която да може да използвате, защото все пак безогледалните камери са доста лакоми на енергия. За хора, снимащи видео или по-интензивно фото, понякога се налага и трета батерия. Какъв е проблема? Не че тежат батериите, няма никакъв проблем с тях. Проблемът е, когато се преберете вечер и искате да заредите батериите, а не искате да седите пред зарядното, да чакате да се зареди едната, да пъкнете другата и така нататък. Просто искате или да се починете, или да излезете някъде, или пък просто да поработите. Затова ми направи впечатление, когато попаднах на зарядно, което зарежда две батерии едновременно. Това е на фирмата Hachnel или Hecknel, не знам точно как се чете, извинявайте за което. И това зарядно е втора версия, значи казва се ProCoupe 2. Имаше преди версия, която се казваше ProCoupe 1. Има разлики между двете версии, в момента тази е актуалната. И връщайки се от фотокина, с удоволствие установих, че вече се продава в България и заради това веднага отидох до един от двата големи магазина и си го взех. Сега ще споделя просто мои първи мнения за устройството. Ползвал го вече няколко пъти и мисля, че съм натрупал някакви наблюдения. Този модел, конкретно оцветен в сиво, е предназначен за Nikon. Може да зарежда батерии NL15 и NL14, като се сменят двете гнезда. Става изключително лесно, обаче ще го покажа малко по-късно. Освен за Nikon, има зарядни за Canon, за Olympus, за Fuji, за Panasonic и за Sony. Всяко зарядно е боядисано в различен цвят, за да могат да се различават и цвета е малко специфичен за всяка една фирма. Може би ми се щеше това да е универсално зарядно и просто само да сменям ето тези вложки за батериите, независимо дали са за Canon, за Sony, защото ето аз, например, в фотокафе имам и Sony понякога, имам Canon, имам и Nikon и с едно зарядно много бързо щях да си реша проблемите. Знам ли? Може би понеже има процесор, който мери вътре енергията в батерията, това да оказва някакво влияние, но пък предишната версия, като се замисли единицата, можеше да работи както за Canon, така и за Nikon, поне вървеше с два такива комплекта. Окей, да продължа нататък. Както казах, това в момента е за Nikon, работи с батерия NL15, поставя се батерията, имаме дисплей. Дисплеят е много хубав, поради проста причина, че той показва първо колко се е заредила батерията, после колко енергия или колко ток е постъпил в нея. За какво е важно това нещо? Имали сме момент, в който сме закъсвали с батериите. Просто батериите свършват, а като свършат батериите не може да снимаме. Заради това пъхте в зарядното и първите 15 минути то зарежда много интензивно и общо взето може за 15 минути да ви натрупа енергия, която да може да направите 100-150 кадра, зависи от начинът ви на снимане. Иначе в последствие започва да си зарежда малко по-бавно, малко по-спокойно и две батерии едновременно ги зарежда, в зависимост от капацитета им, за около 2 часа, 2 часа и половина. За различните марки има значение, защото различните батерии са с различен капацитет. Първото, което е, тук нямаме токоизправителче, токоизправителчето идва отделно. Хубавото на токоизправителя, както виждате, че то е универсален. Може да закачите европейски стандарт. Ето по този начин. Или пък английски стандарт. Ето по същия начин. Или пък американски стандарт. Включвате тук изправителчето в контакта. Имате кабел и благодарение на този кабел, ето тук отзад, включвате в устройството. Може би виждате тук, че имаме гнездо за USB. Гнездото за USB подава ток с 2,4 ампера. Предишната версия подаваше 2,1
ампера. Самото устройство с зарядното е малко по-мощно, сравнено с предходната версия, и затова зарежда с 20% по-бързо. Можете ли да зареждате две батерии едновременно и USB? Не, за съжаление не може. Значи може да зареждате или една батерия, или две батерии, или USB-то по-отделно. Как може да заредите? Установих три батерии. Вярно, няма да са едновременно, но може да ги оставите спокойно за през нощта. Ами, много просто. Включвате USB-то към фотокамерата, в която примерно седи вашата батерия, която, разбира се, трябва да е оптимизирана за работа с USB зареждане. Другото, което поставяте тук двете батерии, те започват да се зареждат. В момента, в който се заредят батериите, дисплеят изгасва и енергията се пренасочва към USB-то и то започва да зарежда батерията в фотокамерата. По този начин на сутринта, като се събудите, ще имате три заредени батерии. В случаите, в които искате да заредите обикновени батерии, два пъти акумулаторни, разбира се, никел-метал хидридни. Има едно допълнително приспособление, което не зарежда, нека да кажа, интелигентно батериите. Трябва да са и четирите батерии тук, просто се поставя отгоре. Ето виждате как залепва на магнити, магнитни контакти, залепва, включвате зарядното и то може да зареди 4 батерии, като в зависимост от капацитета на батериите ги зарежда между 2 и 4 часа. За времето, когато не използвате батериите, може да използвате ето това зарядно тук, или по-точно държача за зарядното, като държач за самите батерии. А иначе смяната на планките става изключително лесно. Имате един инструмент, ето тук отзад се пъха. Виждате как се отваря плочата. Има един надпис тук, на който пише типа на батерията NL15. Взимам един NL14. Поставяме. Ага, да. Ето, виждате ли? При предишната версия, тук отдолу се виждаше платката и стърчеше една букса, която трябваше да се включи към това устройство. В момента нещата са изчистени дизайнерски много добре и просто от вас се изисква да намерите надписа и да поставите следващата планка, за да зареждате батериите, които искате. Така, това е с няколко думи за Hacknow Pro Cube 2. Страхотно зарядно, пробва го, както казах, показва моментния капацитет на батерията, в проценти какво е. Направи ми впечатление, че има разминаване в това. Камерата, примерно, показва 80%, а пък поставя батерията на зарядното, тя показва 70%. Или пък когато са под 50%, примерно, на зарядното показва 50%, пък на камерата е 40%. Може би това е поради факта, че все пак в батериите микропроцесорите може би са кодирани по някакъв начин и си има различен начин на измерване, къде от камерата, къде от зарядното, но ако на зарядното имаме 100% заредена батерия, то тя и в камерата наистина ще е 100%. Хубаво, интелигентно, зарядно, което ще дие живота, а пък и по този начин ви осигурява две батерии за кратко време. Аз съм Джъмбо, благодаря, че бяхме заедно днеска, ще се видим следващия път.